Здравейте, аз съм Кристиан, а вие сте с Нецензурно. В днешния епизод ще реагираме на новото предложение от Теди Александрова, DJNet и Щилян, AutoGo. Тази песен, която Теди Александрова обяви преди няколко дни на стори, че ще пусне днес на 11 август. И без да коментираме директно, преминаваме към този AutoGo, да видим за какво иде реч. Помогни ми да си тръгна, да те намразя, да те изтрия. С тези две ръце направо, да те изхвърля, да те убия. Да те обидя, даже няма грам, кипел върху себе си сам. Помогни ми да си тръгна, да те намразя, да те изтрия. И парите, и колите. Моля. И парите, и колите, няма стати, няма да изчистят съвеста. И след мене всяка друга е заблуда, но мести да прави ми услуга. И парите, и колите на баща ти. Каква интересна песен, която със сигурност не е преживяна от нея. Всички знаете какво си мислям, но няма да го изричам на глас, нека не всяваме ненужна излишна драма. Много добре започваме. Много, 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 много добре започваме с гласа на Теодора. Просто е, както се казва, ангелски глас. В смисъл, буквално, каквото и да изпее, особено да го изпее по такъв нежен и лиричен начин, както започна самата песен, то просто ти бърка е тук в душата. Определено като за начало тръгваме много добре. Много, страшно много музиката и аранжимента след като свърши частта на Щилян ми напомнят на песните на Ганев от преди 3-4 години. Не знам поради каква причина, а самата комбинация Теодора, DJNet и Щилян определено е нещо, което мислех, че няма много да ми хареса, ще бъда сериозен с вас, защото Теодора пее, Щилян пее, DJNet, не, той говори, нали, в повечето песни, но определено дори той внася един малко по-интересен вайб на песента, въпреки това, че глас там отсъства. Но определено Теодора си подбира много добре и много умно хората, с които да бъде, нали, в колаборация. Няма да изчистят съвеста. И след мене всяка друга е заблуда, но мести да прави ми услуга. И там
Харесва ми това, не знам дали съм го чувал често, всъщност в песни, но много ми харесва колко строг и груб е припева като музика и като структура самия припев и колко нежно го е изпяла. В смисъл тя, буквално изпявката, която имам в припева, малко ми напомня на такава изпявка може да направи и в балада. Смисъл не е и парите! Нали, да се, нещо да се крещи, да се дере, а едно толкова нежно и спокойно направо е уникално. Десет. Ми е оценката 10. Любима песен ще ми бъде това. Не мога да си кривя душата по никакъв начин. Определено Теодора и Ганев са много сполучлива комбинация. Независимо дали... Макар че Теодора сама не знам последната и песен коя е. Сетих се. Коя е? Камера в Тукечая. Да, сетих се коя е последната и песен сама. Но като цяло доста добре се разбират с Ганев като екип. Харесва ми работата им между тях двамата определено. А тази песен е всичко, което искам в една песен. Има агресията, има нежното, има хубавия клип, има поведението, има... просто тя си го има, ние стрелците сме си такива, носим си го, определено ми допадна. Да, нямам търпение да видя как ще се развие тази песен, нямам търпение да чета вашите коментари и вашите конспирации най-вече относно текста. И да, сега сядам да я монтирам, защото наистина вече искам да сядам да чета коментари. На вас ви пожелавам приятно гледане, приятно слушане и знаете, ако и ви е харесало, може да го покажете, ако не ви е харесало, също можете да го покажете. Благодаря ви, че гледахте. Чао!